Продължаваме след 9 с широки усмивки в разгара на есента и вокалните двубои в гласът на България. В студиото на тази сутрин посрещаме най-младият, най-весел и енергичен треньор в този сезон, очарователната Дара. До нея и Дони, когато тя избра за гост треньор в подготовката на отбора си в този важен етап на шоуто. Добре дошли. Здравейте. Сте ни на гости. Здравейте. Добро утро на всички. Да. Не изглеждате като хора, които сега са се събудили. Не, аз станах в 5 сутринта. Дадохте си време. Да. Ти спали? Ами, малко легнах да поспа. Аз не мога да бъда с чула. И затова трябваше малко да се понаспа. Аз съм си ги поръчвал наобратно, за да ми скриват проблемните места. Супер са ти. И хем ми се виждат и очите. Така, наспали сте се, разпяли ли сте се, сутрин пеете ли, между другото, обичате ли? Аз се научих специално. Едно време не може въобще, но сега се научих, защото някой път се налага и сутрин да... Аз, слава богу, нямам такава нужда и не ми се налага, но и по-добре е. Тъй като си в тази комбинация, Дара, искам да те попитам. В моите студентски години съвета, който ми даваха, беше най-важно каква ти е темата на дипломната работа, а кой ти е дипломният ръководител. В този ред на мисли, Дони ли е човека, който ти дава най-точните съвети и ти е давал през годините по отношение на музикалната кариера? Ами да, Дони винаги е бил на място, когато съм имала нужда от негов съвет, когато съм се чувствала несигурна, винаги съм намирала подкрепа в него. Смятам, че той го знае, защото сме минавали през... Аз лично съм преминавала, като съм била на 17, през много различни емоции. Но ти трябва някой силен до теб, който те подкрепя и да те понамества от време на време. Някото побутване само, за да си в правилната посока. Да, точно така, защото сам човек, разсъждавайки само с него, със себе си, може всякакви сценарии да влезе и във всякакви филми да започне да играе, но отстрани нещата изобщо не изглеждат така и нямат много общо със реалността. Сега ти трябват хора отстрани около теб, а, които... Да имаш доверие. Ами ние със Злати, ние така доверие, се букаме един друг. Добре. Дони, предполагам, виждаш, Дара израснала много, помадряла, още тя вече учи и дава много ценни съвети на нейните участници в нейния отбор. Кога беше първата ви среща? Как се срещнахте? Как се запознахте? Аз много добре помня. Тогава бях музикален продуцент в едно реалити и правихме скаутинг, както винаги се прави. Сега колегите от Гласът на България правят същото нещо. Тоест, преди обявените кастинги или и по време на кастингите, скаути, тоест търсачи на таланти, обикалят определени школи, пианобарове и така нататък места, където има концентрация на пеещи. И мой човек от моя екип от Варна ми изпрати едно видео с Дара и с един китарист. И всъщност това видео запомних за дълги години, честно казано, защото после го разпратих и на по-широкия екип, на творческата част на екипа и всички много харесахме Дара. И разбира се, очаквахме и стискахме палци все пак тя да направи това, което беше обещала, да се яви. Ние малко стимулирахме да се яви, т.е. предложихме и да дойде на кастинг. И тя се появи. Аз бях много притеснена. Изобщо... Аз даже не знам, че си гледал това клипче. Аз съм си гледал друго клипче. Първи го гледа. Очевидно не е бил сам. Доста хора са го гледали. Да. Кажи ни, Дони, обаче, нейното израстване през твоя поглед и твоите очи. Сега Дара като завършен изпълнител и вече, както казахме, ментор, треньор. При всички положения тя много се е развила, тя е много отговорна в момента, не че преди това не е била, но тя притежава качество, ние преди малко си говорихме с нея по този въпрос, именно за хората от нейния отбор. Тя притежава едно качество, което е много важно за сцената, то е, че не изглежда, че се самонаблюдава на самата сцена, т.е. не търси, казано по друг начин, одобрение. Тя прави това, което счита, че трябва да направи и оттам насетне то се предава на публиката. Има хора, на които личи, че са отличници на сцената, че внимават, че търсят одобрение, че искат да бъдат харесани. Това винаги е проблем за сцената. Големите изпълнители нямат този проблем. Те излизат и са специфични, те са интересни с всеки тон, Увереност, вероятно, от тях и едно такова самочувствие, ама тук дозата в самочувствието винаги е много важна, да не мине нагоре. Чудесна. Още нещо обаче трябва да кажа, във връзка с социалните мрежи, тогава съществуваха, когато тя се яви, и аз не съм виждал човек с такива железни нерви като нея. Защото тогава много я нападаха. Вероятно и сега нямам представа. И аз имам представа сега как е. Правилно, не че ти. Но тогава тя по трудния път разбра, че тълпата няма
глава, тя има ръце, които могат да дърпат надолу. И да не трябва да обръщаш внимание на нищо от това. Дара, имате ли разногласия за това как стои един или друг участник в твой отбор, защото в крайна сметка вие сте екип с Дони? Всичко в синхрон ли е или понякога спорите? Ми, нямаме спор за... Същи ли се случаи, когато да сме спорили? Не, то винаги не тече толкова лесно комуникацията и защо не сме имали такива спречквания. Аз мога само обаче да я посъветвам. Тя решава. Mm-hmm. Ти започна много интересна тема и доколкото знам, Дара вече също е подела твоя съвет. Да не се чете прекалено много критичното мнение на хората, за да можеш да покажеш най-доброто. Казваш ли го и ти на хората в твоя отбор? Постоянно им го казвам, тъй като повечето нещата бяха заснети предварително. Знаете, тогава нямаше как да усетят какво се случва. Тоест, не е било моментално, както на един лайв, моментално след това да получиш коментари. Те идват след примерно 2 месеца и тогава започват да получават коментари. Но ги подготвях от тогава, че не трябва да четат толкова много коментари, да се слушат в съветите на близките си и на себе си, на своя вътрешен глас. Както и да имат доверие и на мен, и на Дони, и на хората от екипа, които си казват обективно мнението. И ако имат нещо, ако имат някаква критика, то ще бъде градивна, а не просто критика, да ти не ставаш или нещо, някой те не хейти. Сега, гледайки Гласът на България, чувам страхотни парчета, дори някои от тях позабравени, които ги изпяват по уникален начин, по своя собствен начин, самите участници, изпълнители. А вие как избирате? Ти конкретно как избираш песента, която да подадеш на участника? Да е по-комерциална, да е по-разпознаваема или да е по-скоро, как да кажа, по-лесна за него, по-близо до него? Първо искам да кажа, че те сами си имат репертуари, дават едни песни, които заявяват, че искат да пеят. Оттам насетне има музикален екип, който подбира също с тях песните. След това и с мен се обсъжда цялото нещо. Така че това не зависи само от един човек, двама или трима, даже от по-голяма част. Добре, да, има ли случаи, в които той дава един подбор от песни, а вие виждате, че той е по-подходящ за друг стил, за друга песен и му казвате, виж, ако изпееш това, шанса да пробиеш и да стигнеш до финалната фаза е по-голям. Между другото, слушат. Когато им се каже нещо такова, доста от участниците са готови да рискуват или да опитат нещо ново, което е супер, защото по някой път сами могат да си сложат летвата по-ниско. А по някой път много високо. Това е много... мисля, че ще дам точен пример, ясен пример, ако въобще по-моите зрители знаят кой е Луидо Финес, примерно. Но, дай Боже да знае. Ако имаш Луидо Финес, не правиш екшън. Тоест, според участника, според неговите възможности и чувствителности и начин на изказ, подбираш и репертуара. Понякога този участник си мисли, че може да изпее нещо, което няма как да се спрещне. Има ли мултифункционални артисти изпълнители? Може ли един талантлив човек, който очевидно може да пее, например, на рок много добре или джаз, или някакъв друг тип, може ли да изпее всичко? Виж, голяма грешка според мен е в тези реалитите да се търси поливалентен изпълнител. Ние самите в Music Idol 1 на времето сбъркахме, с това в началото почнахме да търсим такива. Но после се усетихме в средата на формата, че това е грешка. Защо? Защото всеки, който пее в пиано бар, примерно, той пее цялата палитра на музиката на света. Това не го прави специфичен и интересен. Трябва да му намериш неговия начин. Той може да са 3 тона, но да са интересни. Това ли прави Дар? Ами, аз това се опитвам да правя. Според мен всеки си има характер и е хубаво колкото се може повече да се покаже от самия човек и да го оставим автентичен, какъвто си е, с неговите особености, а не да се опитваме да го бутнем някъде, защото там ще е по-добре. Откъде знаеш кой ще е по-добре? Той човека си го усетил. Той сам ти го казва и ти показва какво на него му харесва. И вашата работа наистина е тънка. Нали? Пипкава е. Да, пипкава е. Да не прекалите с съветите. То е едно такова, пък да, защото пък не мога да го сринеш. Пък... Тук знам, че вие имате едни такива пък неща, които си знаете вече като изпълнители, които са качвали на голяма сцена и са пяли пред много хора. Как, примерно, човек да излезе максимално освободен на сцената? Примерно да тича, да прави някакви физически упражнения, физически преди това да премине през някакъв катарзис, за да се качи на сцената максимално освободен. Май си се качвал многократно на сцената, така звучиш. Водил съм няколко концерта, само това ще кажа. Не съм пял и не смятам. А тичаш ли преди това?
налагаше се понякога, но чисто организационно. Ами, за това, което казваш, е много интересно. Ще видите тази седмица, между другото. Аз понеже имах две момчета от отбора, които бяха много притеснителни. Дони, не знам ли ги помниш, притеснителните ми момчета, ето ми се карат. Добре. Групата на притеснителни. Да, така. Аз не искам такова име да им дам и да им го лепвам, обаче аз ще видите този епизод, ги карах да клякат на сцената, ето, да скачат, да правят някакви неща, само за да могат да изразходят малко енергия, защото се бяха стегнали толкова жестоко, че ти да искаш някак да пееш като си, така се стегнала, разбираш? И аз съм... Те дори не осъзнават колко хубави гласове имат и как могат да пеят и какви истории могат да разкажат. От това стягане, което те сами си създават, накрая могат да се оплескат много жестоко и аз трябва да направя нещо. На финала Дара беше при нас в началото, в началния етап на гласуването. Mm-hmm. На началото на гласа на България имам предвид. А сега гледаме вече кулминацията, двубоите, така наречените батали. Да те очакваме ли на финала като треньор на победител в този сезон? Ще опитам да бъда максимално смирена. Да. Но имам, да, имам трима финалисти. Нека майстор Иван Лечев да слуша, човека с най-много победи. Дара е тук, уверена е, амбицирана е да доведе своя участник до финала. Ами, надявам се публиката да помогне за това решение. Аз смятам, че имам страшно талантливи хора в отбора си. Изключително много вярвам в тях. Вече всичко е в ръцете на публиката обаче. Така че публиката, настройте си ушите и бъдете готови да гласувате за правилния човек. От моят отбор, естествено. Всичко намигване. Ами, благодарим ви много. Успех на вашия тандем, съответно и на участниците, които са под вашата оферта.